Аз имам два въпроса към вас. Единият е какво смятате да направите по повод правото на българите в чужбина да упражняват гласа си? Чакаме избори, надяваме се скоро. Нищо лично, ама тук хората не можеха да гласуват. И това е голям проблем. Не само в Лондон, а особено в по-отдалечените места. И другият ми въпрос е във връзка с ваше изказване, че един от приоритетите на Министерството в момента е подготовка за българското председателство на Европейския съюз. Как се случва това, когато вие работите в контекст, в който правителството е всъщност крепено от антиевропейска партия? Българският парламент приема закон, който е в директно противоречие с европейската законова рамка. Има колосална криза, колосален провал в справянето с кризата на бежанците, че чак главният комисар на ООН каза: не връщайте сирийци в България, там условията са нечовешки. Има множество доклади на международни организации. По какъв начин работихме за председателството на България, когато всъщност и за какъв имидж на България говорим в Европа? И по какъв начин казваме: вие се отнасяте с нас дискриминационно и използвате езика на омразата към българи, когато нито една институция в България официално не реагира на езика на омразата и на ксенофобските действия вътре в страната? В смисъл, с какви очи се прави това? Реакция на човек, който отговаря на ти. Ако нещо става връзка. Но той е човек, който е също с акцент. Не вие, не знам каква е негова секретарка. Агитка. Тихичко нека да слушаме господин министър, той се знае. Според мен. Да, искам да кажа също. Аз също съм от доста време тук, от 12 години. В момента работя в международна неправителствена организация за защита правата на човека и правя всичко възможно. Аз лично, когато говорихме, нали, че всеки един от нас трябва да направи нещо, за да подобри имиджа на България, колкото е възможно от мен, опитвам се да го направя, като говоря с свои познати, колеги и така нататък. Много малко хора са чували за България и аз опитвам колкото може да покажа положителната страна. Но важното, което може би вие трябва да разберете, е, че имиджа на България също зависи от управляващите. И до голяма степен управляващите в България създават много негативен имидж за България извън страната. Като вашето правителство, което представлявате последните 6 месеца, не само влоши имиджа на България, но нищо и не направи, за да го подобри. Не може да назначавате човек за председател на ДАНС, като Делян Пеевски, който сведения, че е свързан с организираната престъпност. И вече 6 месеца хората в България задават въпроса: кой назначи Делян Пеевски, а вие все още не може да отговорите. Медията в чужбина задава този въпрос и никой не може да отговори. Една от критиките за България е, че България е една от най-корумпираните държави в Европейския съюз. И вие с политиките, които водите, нищо не направите да докажете обратното. Защо така избирателно се взима микрофона на някои хора? Горни точки, нали? Трябва да се кажа. Вижте, мога ли само да се намеся в полза на моя колега?